забавление! Зона за поздрави! Купон на Макс! Уу! За всички душмани специално! За всички душмани! Продължаваме за всички душмани специално! За всички душмани! Обажда се Пламена Гордона от село Лозица. Здравей, Пламенева, за село Лозица. Кого искаш да поздравиш освен всички? Лозица! Да, за село Лозица. Кого искаш да поздравиш? Не Лозица, ами Лозица. Плевен. Здравейте, Как е вашето име? Мариана. И Мариана, как се казвате? Ало, добър вечер, здравейте. Слушам ви. Такой се базика. Пущаш по-горе. Да, за кого? Здравейте, скъпи приятели! Аз съм Пандора. Гледайте ме тази вечер в най-доброто предаване Зона за поздрави по Фен ТВ. Очаквам ви! Ма! أتمنى هي ضلت سبتي اسمري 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 معذب دلالي شوف بعينك وارحم حالي يا ريتك تضلك بالي كل شي